Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме YouTubers Live, хора, и продължаваме. Вече имаме 1300 абоната, надявам се сега обаче да ви харесва камерата, къде сме сложили, защото предния път не се съобразих, че тук ще има нещо, аз откъде разбрах, че ще има нещо. Но от вас ми казаха да гледам другите, за да разбера повече за играта, ама така няма да ми е интересно и няма да играя, така че предпочитам да фейлна нещо или да не се получи като хората, отколкото да гледам някой друг. А и ако гледам някой друг, пък някой ще каже, а ти гледаш, копираш. Чай, какво е това? Hello, gifting your friends and seeing their gifting, giving gifts. Добре, какво да им дам подарки, да ви ме? Чекайте. Аз кой бях говорил? С Дрянчо! Дайте да си початиме с него. Така. Нямаме пари за билет. Оу, фак. Трябва да изкараме пари за билет бързо. Чакай. Как мога да изпръши въния чат? Май не мога. Дай да ходим да учиме. Така, пиши по-бързо. You're losing subscriber if you shoot me. Оу, фак. What, компа? Какво? Какво стана? Защо пръщи? What the fuck? Инф. Люпер. Оу, фак. Леме лъпнах, найс. Какво ти стана, бе, тъп компютър? Не ми дай нищо да правя в момента. Трябва да чакам той да ми прави компютъра. It was six, so I wanted to check some new components. Пич, аз нямам пари. Чайте малко. Какво мога да му апгрейдна? Не. За 50 долара, какво мога да апдейтна, бе? То няма какво. Има някаква мишка, монитор тук. Което да си купиме. Айде! Sandbox. Оу. Може да си апгрейдне и това за first impression-ите, но се тая. Choose game, дайте да снимаме нещо. Бързо. Охо! Бързо, че на това в момента. Вижте просто. Интерес е огромен към това. Каквото и да е то. Така, Broken Worlds. Това си нямам идея какво трябва да... Дали има общо с играта, си нямам идея. Чайте, че я се обърках. Дайте сега да спечелим някой абонат. Unfunny comment, funny comment. Опа, това го цъкнах без дискъм. Шанс. Така, сега мале по 3 часа вече започваме да снимаме. Найс. So focus и auto title. Процес. Интереса му е 62. Видео quality. Yeah, нов рекорд. И за editing-а нов рекорд. Вдигнахме левел за видео editing и за саунд и за постпродъкшъна, добре да го публикуваме сега, пристигна ми клавиатурата, ето я. Айде вече снова клавиатура. Тук имаме, значи, short comment, greeting professional comment. О, това изиска много.
вземе тази карта. И така. През това време аз заходя да получа малко, че... Тесте се няколко дена, аз нищо не съм учил, просто ужас. Така и по-бързо се публикува сега клипа, предполагам. Да хода да ям обаче. Опа, телефон, че изключи се. Така... Още ли карти имаме, бе? Serious comment? Не. И така. Сега трябва да поспиме малко. Клипът едно барон се качва от интернета или просто. Уа, мога да го промотна даже. Не. Няма да ти дам парите за глупости. Дайте да се видиме с някой. Ей, той беше искал да си пишеме и аз си попишеме малко. Малко и са раден, но... Аз го бях отрязал като... животно, но с шанс. Нещо много игри няма да си зад като гледам. Събовете си скачат, видео си трупа гледания, супер. А, от тук може да се прекъсне чата, така. Дайте сто да подпишеме малко. Ми... Дайте да се видиме, бе. Нали каза, че не иска relationship преди да са се виждали. А, това взе пари! Отивам на парти! Оле боже, малко съм като клошар, но... Абе чайте, това е парти! Давайте да ходим на парти! То с... Кво? Защо ми... Застана на компа. Найс. И сега какво? Къде съм аз? Ако знам къде съм, ще бъде много хубаво. А, ето ме бе. Антони! Бла-бла! Everyone has channel nowadays. Да ти факам! Малакай! Къс си ти бе? That moment when... Пичела тука. Вземи се усмихни бе мен, вземи се усмихни. Пичела.
Пич, ти ми излезеш отчаян. Я да те видиме. Я, загубихме се. Това харесва моите клипове. Добър, аз обаче трябва да напускам, че... Какво? Добре, напускаме. Добре, супер. Goes, click on... Click on the clothing store. Fuck. Добре, аз се махам от тук сега. Къде ми е гардероба обаче? А, click on the clothing store. Добре, чакайте, че се обърках пък и аз. Тора стора. Добре, тук мога да си купувам нови дрешки. Тук на чат, окей. Пиши мен, пиши. Ооо, утре ми е, други ден ми е теста, what the fuck? Добре де, дайте малко да научиме. Oh fuck. Чакайте. Бързо, отивай да учиш. Не трябва да се проваляме на теста. Мале, остава още малко време. Връщи се да учиш още. Така. Чуй бе, връщай се! Трябва още малко. Няма да се провалям на теста. Мале, стана време. След това дайте да направим клип преди да отидем на теста. Та игра все още се гледа, така че... Да направим едно клипче на нея. Чайте ме, ресурса, който студе... Ой, what the fuck, бе! Не съм цъкал да уча. Се тая. Учих 10 пъти, така че мисля, че това е достатъчно. Broken worlds. Tips. And tricks. Да видиме. Аз нямам идея какво ще има тая, но все пак. Имаме 9, нека имаме funny comment. И за накрая нека... Е така. Супер, да ги подредим. Self focus. И cover grade е така. 57, добре, не е толкова интересно, но контента е с нов рекорд. Супер, публикуваме видеото. Теста няма ли да се в... О, той е 31! Дай да учиш, Имам един ден, аз нещо бърка гните. Имаме време. 12 часа. Трябва че да ходя да ям, който е проблем. Трябва да спя. Фак. А спането ще отнеме наистина много време. Айде бе, пръсенце такова.
Идвай да спиш. Спиме и край. Правя теста. Мисля, че се справя добре. Няма идея. Добре. Do you want to chat me? Айде ще чатиме. С кой пиша? I want to... Of... I like you, but... Арбе, пич! Екзам. Мама мия! Са си брал лайката, колко ще имам. Great on the mount, final test is B. Поправимо. Бето е 5 плюс един вид, ами... Не съм доволен. Ще има наказания. I heard you recording good videos. Could you record gameplay video spooky vocabulary for добре бе се тая. О, дари ми 50 кита за това, че... Бре. Трябва ми 100 долара. Трябва ми 100 долара! Дай нещо, това е играта. Добре, това е играта. С гейм. О, от тя се гледа, супер. Дайте да изкараме някоя левче от тука. Бързо. Пуки вакебари. First gameplay. Добре, кай така. Това събитие кога е? Парас. Чакайте бе, нали? Омага, защо има футбол? Нали беше с Луки Лакевори? What the fuck, бе, това изобщо не отговара. Я, се искам даже, найс. Добре. О, 69 интерес. Странна работа, левъп на скриптовете. Мале, 2 лева тука вдигнахме. Лоло, супер, супер. Така. Broken... Words сме изкарали 11 долара, супер. New order. Нямам парите! Нямам парите, това на 28... Ще ги изкарам до тогава, ще ги изкарам просто, няма как. Да бе, да, преди. О, ще ми платят, ще ми платят, супер. Само да се качи видеото. Аз имам ли някакви тестове? Аааа, 28, какви си я тестове, бе, отивам да уча. Много тестове, много чудо. Вече имаме 3000, почти 4000 моната, супер. Тук единствено камерата може би закрива това, което правя в момента, но все тая. Карти да си вземе, стига с комент адвайс, това е добро. И какво стара? Now I arrived to my... Neurons, to customize it, what? Може си декорирам това супер. Идея! Местикия идея! Найс! А, не, няма да си давам кинт. Опа! Опа! Мога да си закупя билета, гета тикет. Айде! Супер, вече мога да присъстваме там. Мюзик интро, нека имаме интро вече. Ще изкарам двойка, ако уча толкова малко, това е лошо. 5000 съба! Айде! Накрая. Simple goodbye, short comment. И така. Да спим. Ей, да спим!
Да, така. Do you want to chat? Аре, мен, стани ми гаджера на края. Чакай бе, друг ли беше за гадже? Фак. Се тая! Шуча бе, спокойно жена. Спокойно, не се тревожи ти за мен. Аз си знам. Та седмица хора шуча много. Изкараме една шестици на тази най-накрая да и доказа, че... След като завърша няма повече да пипта книга. Така, готово. Вече сме за 3+, предполагам. Доволно. Using the subscriber makes more... Oh, fuck. Дайте някакво друго предложение, бе, айде. Така, на тази игра все още се гледа, така че дайте търсим на нея. Айде, просто четвърти. Ооо, вече имам почти 7000 абоната, найс. Няма как да загубя абонати, ако... Unfunny comment, funny comment, е така... О, вече 4 части, what? Off topic comment. Много части, бе. Нямам точки, супер. Интерес 52. Нов рекорд за editing. Минало ясно. Не мога да се включа видеото. Hello, do you like current phone company? А, дали си... Йор. You don't. It's offering you a faster internet connection. Добре, дайте. Платихме за по-бърз интернет. Нека апгрейднеме това, да комуникираме по-добре. Така, пусахме да се качва клип, което значи, че е време за учене. Нека станем зубари. След няколко дена ни предстои това събитието, дето се записах. И така... Не, няма да работи повече. Сега надък ще се издържам само от Ютуба. И майката, каквото даде там. Добре, дайте 100 да початиме. Клинтън. Добре, да видим какво ще постигнем с него. Опа, ето го. 400 вила, 500, 600, 700, ого! 7000 абоната, найс. Добре, пича, аз обаче трябва да лягам. Еми хора, аз мисля до тук да приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да видите следващия клип, възможно най-скоро, харесайте този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здраво, мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!